Здравей! Искам да те попитам. Някога сравнявал ли си се? Някога искал ли си да приличаш на някой друг? Да правиш нещата, които някой друг прави? Да изглеждаш по начина, по който изглежда някой друг? Ако си правил такова нещо, значи гледаш правилното видео. Аз самата съм го правила и по никакъв начин не искам да кажа, че това нещо е правилно. Напротив, това нещо е разрушително. Моля ви, спрете да се сравнявате. Спрете да гледате какво има човека отсреща и какво няма нас. Вижте какво имате. Спрете да се сравнявате с това. О, тя изглежда по-добре, тя има по-красива коса, тя има по-красиво тяло, тя има по-красиво лице. Вижте, всеки се бори с нещо, всеки има проблеми и е изключително некоректно да се сравнявате с който и да е било. Според мен, човек трябва да се сравнява с себе си. Единствено и само с себе си. С това какъв си бил вчера и какъв си сега. Имаше един цитат на Джордан Питърсън, който гласи: не се сравнявай с човека, който виждаш пред себе си сега, някой друг човек. Сравнявай се с себе си вчера. Какво значи това? Означава, че ти трябва да градиш живота си на база твоя растеж. Не на база чуждия растеж. Не на база кой какво ще си помисли, какво ще каже. Трябва да градиш живота си на твоето лично удовлетворение. Чувстваш ли се добре в кожата ти? Чувстваш ли се добре в това, че вчера си бил такъв, а днес си много по-добра версия на себе си? Единственото нещо, което трябва да правиш като сравнение, е да се сравняваш с себе си. Сравнявайки се с някой друг, унищожаваш твоя потенциал. Затова ти забранявам да го правиш. Сравнението е крадец на радостта. Наистина е така. Всеки път, когато съм се сравнявала с някого, това е крадяло моята радост. И аз съм сигурна, че всеки един от вас се сравнявал по един или друг начин. Вие ще кажете: да, но аз искам да бъда като този човек. Да, ти можеш да имаш пример. Може да имаш човек, на който да се удоволстваш. Да ти бъде авторитет, да ти бъде пример за подражание, но не трябва да изпадаш в това да завиждаш. Завистта е убиец. Разрушава твоя потенциал, разрушава начинът ти на мислене, начинът ти на живот, как изглеждаш. Доказано е, че завистта причинява стрес и безпокойство. Не можеш да спиш добре, не можеш да живееш добре. Това се отразява и на лика ти. Това се отразява на начина, по който изглеждаш отвън. Това, което си отвътре, се проличава и отвън. Така че завистта, сравнението по никакъв начин не ти помага. Искам да те насърча с това, че ти си създаден от Бог. Ти си създаден по най-добрия начин, по който можеш да бъдеш. Бог е помислил за теб. Точно за теб. Бог е помислил. Бог си е казал: сега ще създам Георги, Ивана, Михаил по този начин, с тази коса, с тези очи, с тези черти, с това тяло. Ти си по Божий образ и подобие. Човек винаги може да се апгрейдва. Човек винаги може да изглежда по по-добър начин. Така е, абсолютно. Но от това нещо, за да изглеждаш по по-добър начин, трябва да зависи твоето безпокойство, да се чувстваш повече стресиран, и не трябва да зависи твоето здраве. Това не е най-важното, как изглеждаш. Не е най-важното. Знаеш ли, че когато гледаш социалните мрежи, виждаш някое много красиво момиче, говоря тук на момичетата в момента, които ме гледат, жени, момичета, аз си го представям просто. Седиш, скролваш в Инстаграм: о, колко е красива, леле, каква коса има, ами аз нямам такава коса. Леле. Виж, света се опитва да се стави стандарт как да изглежда една жена. Знаеш, че много от момичетата, които са в Инстаграм, в социалните мрежи, всъщност, когато ги видиш на живо, въобще не изглеждат по начина, по който са в социалните мрежи. Знаете много добре за всички тактики на закриване. Защо продължаваме да се сравняваме? Защо продължаваме да гледаме в другите хора как изглеждат
и да се сравняваме и да завиждаме. Защо? Защо? Какъв е смисъла на това? Можеш ли да ми кажеш какъв е смисъла да гледаш друг човек и да поискаш това, което има? Мисля, че ключът към това да не гледаш в живота на другите е да благодариш. Да благодариш за всичко, което имаш. Да благодариш за това, че имаш ръце, че имаш крака, че можеш да чуваш, че можеш да виждаш, че имаш каквото имаш. Да благодариш за това, което имаш. Защото повярвай, ти имаш много. Имаш неща, които много други хора нямат. И знаете ли, винаги ще има по-красива, винаги ще има по-умна, по-умен, по-красив, по-силен, по-мускулест. Винаги ще има по-слаб, какъвто и да е. Винаги ще има такъв. Винаги ще има такава. Но какъв си ти? Питай се. Аз най-добрата версия на себе си ли съм? Как мога да бъда по-добра версия на себе си днес? Може би трябва да започнеш да тренираш. Може би трябва да започнеш да ядеш по-здравословно. Помисли, не да се сравняваш. Гледаш себе си и си казваш, окей, виждам, че имам проблем, да кажем, с кожата. Как да се погрижа за себе си, кожата ми да бъде по-добре? И за сравнението. Това е нещо, как да го нарека? Имам чувството, че сравнението е като болест. Завистта е като болест. Имам чувството, че тя разболява хората. Тя кара хората да гледат зло, да гледат лошо. Защо трябва да завиждаме? Можеш ли да направиш комплимент на някой днес? Вместо да завиждаш, примерно, дори виждаш някой на улицата, и вместо да в сърцето си да си кажеш, той изглежда по-добре от мен, да отидеш при него и да му кажеш, хей, изглежда много добре. Защо го нямаме това като култура? Защо не си правим комплименти? Защо не се насърчаваме? Защо гнием в сърцата си и отвън се тупаме с пудра, за да се представим за нещо, което не сме? Сърцето е най-важният източник и трябва да го пазим. Трябва да пазим сърцата си, хора. Ти трябва да пазиш сърцето си, защото от него са изворите на живота. Ако в него допуснеш злоба, сравнение, завист, то ще загние. И какви ще бъдат изворите на живота тогава? Горчиви, завистливи, сърце пълно с омраза. Така става. Нека да се отпуснем. Стига с тези сравнения. Стига с това какво нямам, какво имаш. Виж пред себе си какво имаш. Винаги има хора по-напред, винаги има хора по-назад. Но това е. Просто спираш да се сравняваш с хората и започваш да градиш себе си. Защото, повярвай, завистта ще разболее сърцето ти. И сега е времето да се оттърсиш от нея. Дори можеш да си направиш почивка от социалните мрежи. Знаете ли, аз много път съм си правила почивка от тях. И винаги ми е допринасяло много радост в живота и много спокойствие. Според мен е важно наистина човек да си взима регулярно почивки от социалните мрежи. Затова те насърчавам едно от нещата. Ако имаш проблем с сравнение, дай си почивка от социалните мрежи. Гледай света малко. Вместо да ходиш и да си гледаш в телефона, просто се загледай в дърветата, в птичките, в небето, в хората около теб. Второ нещо, бъди по-благодарен. Когато всъщност се огледаш наоколо, ти ще намериш благодарност в много неща. Изведнъж ще започнеш да оценяваш човека, който ти прави кафе. Ще го заговориш, ще му благодариш. А може би преди просто си гледал в телефона и си се сравнявал и си бил завистлив. Едното нещо е намали социалните мрежи или тотално ги изключи. Излез от тях. Второ нещо, бъди благодарен. И трето, не на последно, а най-важно, помоли Бог да изчисти сърцето ти. Знаете ли, молитвата е нещо изключително важно. Молитвата е нещо, което те прочиства. И смятам, че всеки човек е нужно да се моли. Помоли се. Кажи, Боже, очисти сърцето ми от завист, от злоба. Моля те да го направиш с
прясни и чисти извори на любов, на щедрост. Помоли се с тази молитва. Бог да изчисти сърцето ти, Бог да го обнови и повярвай наистина, много неща ще се променят. Предай сърцето си на Бог, да го очисти. Благодари с присъцялните мрежи. И от тук насетне живота ти ще бъде друг. Хора, точно сега се прибрах от фитнеса и си гледам видеото. И това, което забелязвам, е, че зад мен, тук ще го покажа, виждам надпис, който е точно за това, за което съм говорила през цялото време. Просто това наистина е mind-blowing. Виждате ли? За това, че единственото нещо, с което трябва да се състезаваш, си ти. Когато се погледнеш в огледалото, това е твоето състезание. И това, което си мислех преди да запиша видеото, беше: трябва ли сега да го записвам? Сега ли е времето? Сега трябва да тренирам. Аз по принцип съм много стриктен човек. И винаги следя това, което правя. И го правя до край. И си казах, сега ли е времето? Ами да, аз за първи път съм в този фитнес и за първи път виждам този надпис. Това е перфектният момент. Няма да дойде друг по-добър момент. Да, перфектният момент понякога изглежда грозен, опакован по необикновен начин, различен, но това е той. Ако си мислиш, че ще дойде напред и ти ще се подготвиш по-добре за него, не, няма да дойде. Това е перфектният момент. Казвам ви чао!